И здравейте хора, съм Back Gamer Алекс и ще играем Dream Soccer, не знам. Сот. Така. Вземам пара. Next. И Неймар. Долу към Суарес. Суарес връща към Неймар, Бабакар към Неймар. И стрел към вратата, но не точно. Дълг пас на вратаря на Осална. Амертос Фофана. Връща към Дехия. Дълг пас към Меси. Суарес. Бабакар играе сам. О, какво спасяване на вратаря. Просто той ще го изпълнява Карик. Карик към Суарес. Суарес към Неймар. Неймар към Песинтра към Меси. Меси! Аут. Дълг пас. Педро. Пике. Към Дехея. Към Неймар. Пардо. Меси. Суарес. Нагоре към Бабакар. Дълъг пас. Много дълъг пас. Бабакар не успя да достигне до топката. Пике отново връща към вратаря. И Дехея. Къс пас, но грешка на вратаря. Няма. Много неточни са към вратата. Дехея към Педро. Неймар. Педро към Неймар и Неймар е стрел. Но от Каспас. Емано Суарес. Суарес има топката от Емано. Горе. Пас към Неймар. Какво ще се за корена само. Пардон. Бум! И стена топка от само. No. Сиси. Пардо за Сиси. Пике. О, стрелзане на Пике. Арментерос. Аут. Дълъг пас на вратаря към Педро. Но не точен. Сиси. Пике отново с остро влизане сигурно. Не. Неймар. Меси. Към Бабакар. Бабакар дали ще открие резултата. Сам играе той. Не подава каква грешка на Бабакар. Каква грешка на Бабакар просто. С някакви жестове. Бабакар. Той отново подава. Край на първата полувреме. Връщаме се след рекламна пауза. И връщаме се от рекламната пауза. Нина. Бертран. Фуано към Арментенос. Нино. Сила. Към Костосън. Лово ще изпълнява тъча. Силва. Дехея. Феноменален.
Бертран с глава. О, Дехия двойно спасяване. Да опаскам Суарес. Суарес сам. Суарес ли ще е резултата? Суарес гол! Гол, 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 гол! Вижте времето 59. 59 минута 59 секунда. Ще какъв Суарес. Какъв гол. Какво откриване на матча просто. Не мога. Арменtos Nino. Фуано. Към Нино. Нино горе към Делас Куевас. Лоло. Сиси. Фуано отново. Делас Куевас. Арментес Нос. О. Кратка пауза. За вас, не за мен. Панал. Арментенос. Бетран. Ау. Арментенос. Да бак името. Изстрелвам аут. Аут. Меси сам. Всички на крака. Ставайте на крака. Меси измори. Оу. Меси измори. И нямаше спринт. Много неточен пас на вратаря. Но само. Но какво влизане само? Да прече на някакъв там, дед спи. Арментен това е върда. И дали ще е аут? Аут искам. То пак. Удари зон вратата 100%. И край на второто по време. Барселона побеждава. Край на матча 1-0. Втори мач няма да играеме. Ще си купя. По-скоро ще ви покажа откъде ще купите футболисти. Така. Ето ви го началния екран. На дрибликата. И влезете в Player за Development. И колко? Трансфери. И Player Search. Където и Player Name. Аз си изберам Iniesta. Се, ако няма Iniesta. Те бех мамата. Тя ще им 58. Но с чуй кой да взема? Iniesta. Дани Алвеш. Не знам дали се пише.
или Тер Щеген. Тер Щеген или Педро или Иван Ракитич. Ага, друг път. Ракитич. Иван. Иван. Или Иван Ракитич. Стига, бе. Значи, Дани Алвеш. Иниеста. Тер Щеген. Не. Значи изберете само между Тер Щеген и Иниеста. Абе, ако имате предложения, дайте ми тях. Free Transfers е за съдята на Миростас. Как бе? Бе, може да сидя. За треньора, бе. Да. И в коментарите напишете между Тер Щеген или Иниеста. Да. За нивата на Хепиус правете нива, които да са кръстени BG Gamer. Нали с малки, всичко с малки. BG Gamer. Или просто Game... Не. Така трябваха 12. Да, Gamer Alex с Хикса, а не с Киес. С Хикса. Така. Да. И ще чакам за нивата на Хепиус да станат около 20 поне, не знам. И тогава ще почна да снимам на Хепиус. И довиждане.